От Перо и Диана подаряват 50 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Какво разсерим? Под подметката. Айде. Чакай. Той не иска това. Си. Учето каме 500 лева. Да не забравиме. 500 точки за оркестъра, вече са 350 от обяд. Таро, веро, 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 веро. Перела, вина, дискин. Епидо, якен. Само е дечоски, перовски. Ай, вино, лапи, пралиги. Pepeneke, alilalila. Ay, de ferro, ay, de ferro. A que os dijon, tu que cague na vila. Ay, na man, ay, na. Ay, na, chobre, gotvi, sistema da. Значи, оперо за всички скорпиони. Слави да дойде тука. Моментално. Колегата Слави. От шефа от Жандари. Пенола Печавеске. Еперовске. Буца Стипе. Са печа венге, печа му дренге, Фенола. Бой си бот. Не ми сингил сокер, Йон Фенола. Слави да дойде! Няма да почнем с талавата, докато не дойде Слави, така казва Перо. Слави да дойде. Са печа му дренге. Таро Перо. И за всички братовчеди! Слави! Кой га брама ке бутара? Кой? А, ке ослави, ослави, ослави! Не лама ди пари, а е перо се ка ги лавава, не ди ваби на ке, о, во, Скорпионско талава. Айде, Данчо! Печа бенка! Oh, yeah, so it's a fiske, a perosque, a
scorpion c'è ta raga cha raga le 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 Come on!